Днес ще гледаме как някои хора се бият от моя клан или пък от приятелите ми, защото не ми се игра, не ми се пада. Искам да спечеля хил спела, който ще да сте 7 дни, но аз ще се опитам да го спечеля на чаленджа. Поне 6 победи да направя, за да го спечеля. И така, започваме. Кои играят, така. Ще видим този преско от моя клан. И добре. Както виждате, онзи играе с спаунър декове. И май ще го пръсне. За тази цел трябва да лук тук, но той го няма. Има майнер само. И уизард става. Но май ще го късат на 3. За жалост, преско е рип. Еми, това беше. Чао, преско. Рипериньо. Сега ще видим... айде да гледаме Ачо. Това е ангел. И Ачо се бие, той има елит барберен 10 левел. Също е срещу някакъв, който има 11 левел. Така. Сега ще ви пусна някаква музика, защото на мен не ми се говори. Просто... Така ли е, такъв ли съм? В моя кръг си се бутала и си се фукала, че аз по тебе хлътнал съм. Скандалната ти фигура те прави сигурна, че мисля как да те изям. Не си мисля, че като си пожар и париш всеки фар, ще бъда твой пожарникар. Играеш го много влюбена, но си възбудена от всяко изкушение. За мен ти си вещ купена, натопена в помещение. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай. Площадката ми за игра, от теб ще взема всичко това, което искам да, без да имам капка вина. Слушай, батко си малката, пази си тайната, че просета не те е срам, без нея всичко дразни ме, нарочно прави се, накрая с мене ще е знам, кака ти е отакана, накакана, върти ги всички номера, знаеш на хляба мекото, курса на еврото, във всяка страна. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. И както знаете, хил спела излиза след 7 дни, но челенджа му е след 3 дни, когато почва кланчеста. Аз нямам много да играя, макар че винаги правя по много купи за кланчеста и за двата кланчеста, но
искам да го спечеля и да се махам 10 арена, защото просто просто искам да го спечеля. Може да не знам как да го ползвам, но все пак ще го имам. Може да го имам. Отклон често да ми се падне. Абе, ще се стремя да направя 6 победи на това. На челенджа. Пък каквото стане. И вие бяхте с мен. Довиждане.